Знаем заповедта. Почитай баща си и майка си, за да ти бъде добре на земята. Основна заповед. Децата трябва да почитат, да уважават и да се покоряват на своите родители. Но покорството на децата не е просто една социална норма, едно изискване на обществото, една традиция, по която трябва да следваме. То е акт на поклонение. Акт на поклонение. Чрез покоряването си на родителите, децата се покоряват на самия Господ Исус Христос. И тези неща са свързани. Ние не сме тук да се покоряваме на хора. Ние не поставяме човешки авторитети в живота си, затова те да ни бъдат човешки авторитети сами по себе си. Ние имаме авторитети в нашия живот, които отразяват този, който стои над тях. И които представителстват този, който стои над тях. И по този начин се закрепва и заветната връзка в семейството.